Здравейте, приятели, ви отново сте с YouTube канала на Неизвестното Хикс. Аз съм Антонио и днес ще разгледаме задача 22 от днешната матура. Пресни задачи от днешната матура за 7-ми клас 2025 година, като ще разгледаме най-интересната задача, тази, която вълнува всички, задачата за движение от втори модул. Преди да започнем, абонирайте се за канала на Неизвестното Хикс и напишете в коментарите, ако не сте били на тази матура или просто ако сте учител или родител, как ви се струва задачата? Трудна, лесна, нормална? Интересно ми е да започнем дискусията в коментарите. Така чета задачата. В 9 часа от град А към град Б потегля автобус, който се движи с постоянна скорост. След 20 минути от град Б към град А с пълен резервуар потегля автомобил. Той се движи с постоянна скорост, която е с 15 км в час по-голяма от скоростта на автобуса. В 11 часа превозните средства се срещат на бензиностанцията по средата на пътя между град А и град Б. По точка А намерете скоростта на автомобил и разстоянието между двата града. Най-важното нещо, което веднага искам да ви обърна внимание и трябва да ви направи впечатление при тези задачи, точно е такава задача за движение. Вижте сега, срещат се по средата, ето това е ключовата дума, по средата, което означава, че още преди, нали, да си начертаем пътя, таблица да си направим, трябва да знаем, че S на автомобила е равен на S на автобуса. Веднага, защото те се срещат по средата. Как изглежда това? Ето го нашия път, ето го град А, това е град Б. Срещат се по средата. Ето тук е тази бензиностанция. Средата, значи от тук тръгва. От тук тръгва автобуса, а пък от тук, нали така, от Б към А, с пълен резервуар. Всичките тези думички са допълнение към условието. Но най-важното за първата подточка е, че се срещнали по средата. Това е автомобил. Така, коя е най-важната формула? С червено в задачите за движение. S е равно на V по T. Пътят е равен на скоростта по времето. Как ще изглежда нашата таблица? Да си направим и табличка. Няма да е лошо, защо не? Тук имаме скорост, време и накрая път. Тук имаме автобус, тук имаме автомобил. Каква е скоростта на автобуса? Постоянно. Но не я знае. Нека си означим с хикс. Каква е скоростта на леки автомобил? Той се движи с постоянна отново скорост, която е с 15 км в час по-голяма от скоростта на автобуса, което означава, че неговата скорост е хикс плюс 15. И сега вече може да продължим да си четем условието, за да разберем какво друго имаме, какво имаме за време. Той се движи с постоянна скорост, по-голяма от скоростта на автобуса, в 11 часа. Те тръгват в 9 и в 11 часа превозните средства се срещат на бензиностанцията по средата. Какво имаме след 20 минути от град Б към град А, с пълен резервуар, потегля автомобила? Какво е времето, в което е пътувал автобус? Автобуса почива ли? Или започва ли по-късно или по-рано? Не, той се движи с постоянна скорост и тръгва в 9 часа. Тръгва в 9, пристига в 11, което означава, че неговото време е 2 часа. Така, какво е времето на автомобила? На автомобила времето е, той не тръгва в 9, а тръгва 20 минути след 9. След 20 минути, значи след като автобуса е потеглил, 20 минути след това тръгва и леки автомобил, което означава, че той тръгва в 9:20 и стига отново в 11 часа на бензиностанцията, което означава, че той пътува час и 40 минути. Може така да си го запишем 1 час и 40 минути. И какво се разбрахме за пътя? S е равно на V по T, което означава, че пътят на автобуса е V по T или V по Х. А пък тук имаме... Сега хайде тези 1 час и 40 минути да ги превърнем само в часове. Как ще стане? И може да кажем, че имаме 1 час и 40 60, което е равно на, като съкратим на 10, 1,46. Хайде още един път на 2, 1,23. И да го превърнем в неправилна дроб. 3 по 1 плюс 2, 5, 3. Ето това са часовете. Което означава, че тук може да кажем, че това е хикс плюс 15 по 5 трети.
Тези два пътя трябва да приравним, защото S на автомобил е равно на S на автобус. Срещат се по средата, което означава, че нашето уравнение ще придобие вида 2 пъти х е равно на 5 трети по х плюс 15. И просто трябва да си решим това уравнение. 2 пъти х е равно на 5 трети х плюс 5 трети по 15, съкращаваме на 3 и получаваме 5 по 5 или 25. Сега може да приведем подобен знаменател и двете страни, който е 3, или двете страни да умножим по 3, ще стане 6 пъти х е равно на 5 пъти х плюс 25 по 3, 75. 5х като мина от другата страна, имаме 6х минус 5х, х е равно на 75. Каква е мерната единица? Това са километри в час. Защото тук говорим за скорост. Така, това е скоростта на автобус. Нас какво ни питат? Намерете скоростта на автомобил, разстоянието между двата града. Добре, щом скоростта на автобуса е 75 км в час, трябва да се върнем тук на скоростта на автомобила. Ето я. Тя е х плюс 15. Или скоростта на автомобила ще бъде 75 плюс 15, или това са 90 км в час. Ето, това е скоростта на автомобила. Как ще намерим разстоянието между двата града? Ими ние тук имаме общото разстояние. Хайде да кажем ето това. От А до бензиностанцията и от бензиностанцията до Б, или от Б до бензиностанцията. Тук имаме S на автобуса, а тук имаме S на автомобила. Което означава, че нашия голям S, или разстоянието S от А до Б, е равно на, примерно, защото тези два пътя са равни, бензиностанцията е по средата, примерно два пъти по S на автобуса. Или може два пъти по S на автомобила, но автобуса ще ни е по-лесно да го намерим, защото той е два пъти х. 2 по х, ето го тук. Ето за това говоря. И окончателно S от А до Б ще бъде равно на два пъти, примерно, S на автобус, защото него по-лесно ще го намерим. Той е 2 по х, значи имаме 2 по 2 по х, имаме 2 по 2 по 75, 2 по 75, 150 по 2, 300, това вече са километри, защото имаме път. Ето това е разстоянието от А до Б в първата подточка. Хайде да видим втората подточка, подточка Б. На бензиностанцията шофьора на автомобила допълва резервуара с 7,8 литра гориво. Намерете разхода на горивото на автомобила за 100 км. Сега хайде да помислим. В условието какво ни казва? След 20 минути от град Б към град А с пълен резервуар. Ето тук, ето това е важно. Пълен резервуар. Идваш до бензиностанцията и казваш напълни колата догоре. Той като стигна до бензиностанцията изхарчил 7,8 литра гориво. Но за колко километра? Какво се разбрахме? S на автобуса е равно на S на автомобила. S на автобуса 2 по х, 2 по 75, 150 км, ето тук разстоянието от B до бензиностанцията. И от бензиностанцията до А отново е 150 км. Общо 300. Сега ние трябва да намерим. Сега къде да направим решението? Ето тук, за да не прехвърляме листовете. Ето тук. Това беше подточка А. Това тук ще бъде подточка Б. Ние знаем, че автомобилът изминава 150 км с 7,8 литра гориво. Нали така? Той тръгва с пълен резервуар. Минава 150 км и дозарежда 7,8 литра отново до пълен резервуар. Което означава, че той за 150 км е изразходвал 7,8 литра. А нас ни питат за 100 км колко литра е изразходвал. Хикс, нали? Защото не го знаем. Колата е една и съща, следователно има един и същи
разход, уравнението, което трябва да направим е 150 къмто 100 е равно на 7,8 къмто хикс. 150 км към 100 е равно на 7,8 литра към хикс литра. И от тук хикс ще бъде равно на 7,8 по 100 върху 150. 150 и 100 директно може да ги разделим на 50 и ще получим 7,8 по 2 върху 3. Нали така? И тук имаме 14,15,6 делено на 3 или това е равно на 5,2 литра. Ето това е разходът на колата за 100 км. И това беше по точка Б. И с това приключихме 22 задача. Напишете в коментарите, лесна ли беше, сложна ли беше, как се справихте, колко точки очаквахте и ще се опитам да възможно най-скоро да кача и другите задачи. Беше ми приятно, абонирайте се, чао!